Айде специално за моите братя. Загънат трафикант. Опасен сладур. И пак те бах, курва, о да, я. Избрал си смешна пътека в кючека. Търсиш утеха, вселенен слушаш. Яко чалга само слушаш. Аз пея в хип-хоба за братята. Тресен мъка на сварата. Че различен живота, че мечтите са злато, а душата нещо свято. Реалността обаче май е простотия. Долу без край, най за братята по кръв. Тресен мака, братята по кръв, абе, тигри бе. Не им пука мнението на хората. Всеки ден взимат бяло дилчамизи и вие се право в обора. Не е простотия, ако е безкрай. Не е престанни, груби смешки край. От пародии смешки днеска носиш скъпи дрежки. И се радваш не човешки, много плоски са нещата. Друго беше май играта, друга май за друго си мечтахме, а в карата се озовахме. И така не разбрахме до сега защо простяхме. Кърви опасни, казвам се. Тресен мака, здрасти. Вчера Мерседес в даскало, с него беше в даскало. Он караше яко кола, семето ми отраскано. Нека ни завиждат, нека ни завиждат. За наш не ни пука, не пушим кос. Питане на друг въпрос, дремата братя тигри, дай, не зашли бай, ще се видим в Дубай. Тримата братя с 5 монахини в манастира Шанхай. Дай. Аз напирам тука за братята, защото плащат къщ. Чули бе младеж, време е да крадеш или да се спреш. Реме препитам, долитам, опитам и долитам. Както са в ритъм, идвам, дърпам, питам. Върти джанти, пистиранти, не джелят, махап, маканти, тука няма въд. Вижа с наркотрафикат, аз съм крап стар, стока кука на кантар. Мега рап стар, но джуфти майка. Маде богати, тарикати, твоята пак ми е в колата. И не бе питай бе брат ми, що си ми там не са клата. Там, долу по тасмата. Точно там ще намери на тримата тигри палата. Мадафака, преска ти главата и в турбата. Дай, не реши бай. Чуле бе младиш, време и да градиш. Или да се спреш, абе, пи фреш. Пушим здрасти. Пушиме като се видиме за здрасти. Няма лади, няма астри. Пушиме и аз си ти. Кой си ти, че ги вършиш? Имаш ли идея къде ще свършиш? Тримате братя тигри, тресен мака си татуирали. Мале. Шоколади. Трете братя на путките пазачите. Come on! Защо винаги така се получава? Защо винаги любовта те предава? Защо едно момиче и едно момче ти я обичаш, а тя пък не? Ако ме питаш дали съм да жени, вечер всички са мои. Времето ли ти убил всичките мечти? Не можах да я намеря тази, за която да живея, бе.